ако не ме лъже паметта, около 7000 души са необходими, за да може съответния кандидат да бъде избран. Тоест, прави впечатление, че всъщност те не са политически ангажирани към нито една от така големите политически сили. Всъщност това е сдружение на местни хора, бизнесмени, които държат да останат в изпълнителната власт, в случая в местното самоуправление, на всяка цена. Както колежката спомена, кандидатът за кмет е в три последователни мандата кмет на тази община и е кандидат за четвърти мандат.